И тази камера работи. Има ли фокус? Тук има фокус, общ план, близък план на ръцете. Епизод от Кецове. Много отдавна не съм снимал. Сега мисля да го направя такова двойна камера. Една клапа. Колко? От 2014-та чакам да излезе един определен чифт кецове, маратонки, Jordan 6, инфраред версията от 91-а година. Първия пръст е на Майкъл Джордан, който е спечелил с Чикаго Булс. Но самия кец е по-важен. Тинкър Хетфилд, класика, вдъхновен от едно Порше на Майкъл Джордан. Отдавна чакам да го покажа, няма много време, много искам да ви го покажа. Поръчах го, всъщност за хората запознати с този тип релизи на ретро кецове, знаят, че става много трудно да успееш да си го купиш. Понеже пускат много малко бройки, трябва да участваш или в разни рафали, демек томболи на български, или да дебнеш в точно определен момент, в определен сайт в интернет да си купиш това, което искаш. Това е много кофти за нас потребителите и голяма радост за фирмите, които правят маркетинг. Защото по такъв начин си маркетират бранда по-добре. Също е добра новина и за реселърите, които правят пък супер много пари от това, че хората искат определена стока, а тя е дефицитна и могат да я продадат на много по-висока цена. Обаче аз успях да се добера до заветния чифт. От един сайт, не знам как се чете, Сивас Дескалзо или нещо такова. Ето го е тук на кутията. 16 февруари. All-Star Game-а в NBA, в щатите. Отварям. Ето е кутията. Преди малко срязах тиксото. Ще ми прощавате, но не издържах. Не съм отварял кутията още. Опа. Обикновена черна кутия на Джордан. Без някакви кой знае какви различни брандирания и дизайни. Кутията е много яка, класическа. Елефант принт че тук, т.е. такъв циментен принт, искам да кажа. Ето, логото и вътре. Вътре е нещо страшно. Черен нейлон. Като турба за буклук. Не знам. О, боже, боже, боже. Доста яко. Доста яко. Ето го. Ето го. Черната шестица. Jordan 6 инфраред. Аз имам белия от 2014-та. Отзад с брандирането на Nike, т.е. както са излезли 91-а, по такъв начин са ги пуснали сега, понеже всички други ретро варианти са излизали с Jumpman-чето, т.е. е това лого. Логото на Jordan, тук което е. Всички ретро варианти са излизали с Jumpman-чето отзад, а този вариант е с Nike Air. Icy подметка, така леко прозрачна. Доста яко. Локчето е тука, горе. Езика. Вътре има картонче. Боже. Вътре пак Nike Air. Много добре. Много добре. Много добре. Какво да кажа друго? Много са красиви. Премиум набук. Велур. С 3M точки, ето тук вътре, има такива светлоотразителни точки. И тук да покажа, и тук да покажа, тук някъде е фокуса, се надявам. Голяма красота. Какво друго да кажа за модела? 91-а година,
изцяло черна версия с този инфраред червен цвят, който всяка година е различен общо взето. Тоест всеки ререлиз е някакъв различен нюанс. Според Nike този нюанс се доближава най-много до оригинала от 91-а година. Много са красиви. Ето го. 2014-та. Белия вариант. Който е малко по-голям между другото. Малко ми е по-голям на мен. 40 и 7 е този. Много го купих на много добра цена. Беше леко носен. Този е 46, който е моят номер. Ето ги двата. Черното и бялото. От 91-а година. Класики. Според мен е един от най-красивите Джордани. Да не казвам най-красивия като дизайн. Като история също. Първия пръстен на Джордан. Първата му титла. 91-а година. Страшна работа. Сега тук виждам, че на някои места има малко боя останала. Но е така много, много лека точица. И така, сега ще ви покажа как стои на крак. И това е, кецове, Jordan 6 Infrared. Страшна, страшна работа.